щат за българите. 12.34 за Гинта, за Горчев. Това е нов рекорд на световните шампионати. Постижение, което не е подобрено и до днес. За съжаление, Йорданка Донкова не издържа на конкуренцията на трета източно-германки и остана четвърта. Уибел е втора с 12.44, а още една печели бронза на 200 от сънародничката си. Въпреки травмата, само 300 разделиха Йорданка Донкова от отличията. Но няма място за съжаление, защото България има световна титла. На 29 годишна възраст Гинка Загорчева печели злато на второто световно първенство в Рим. И то по безапелационен начин, с страхотно постижение, чиято тежест става още по-голяма, ако имаме предвид тежките метеорологични условия и мократа писта на Олимпийския стадион в Вечния град. Която въпреки, че години наред не е живяла в нашия град, който знаете, че е силно консолидирано етническо, така се каже, население католическо, тя запазва градата, се запазва духа на католик и така, да кажа, постепенно папата. В най-трудния момент успява да намери силите да се пребори с тежката конкуренция. Смятам, че видеото беше достатъчно изчерпателно, каза много неща. Аз лично останах без думи и все още се вълнувам. Така че предлагам да преминем към гласуване предложението на кмета и след което вече да вземем общинателство. Аз съм за. Господин Стойков. За. Мария Александрова. За. Мария Гиева. За. Йосиф Ячев. За.
Георги Сълчов. Да. Божидар Замяцки. Да. Виктор Узунов. Да. Петър Ромов. За. Младен Кюлов. За. Нина Недева. За. Стефка Манчева. За. Петър Антонов. Няма. Йовко Пантазов. За. Нина Талачева. За. Лавка Николова. За. Йордан Неделчев. За. Георги Пачов. За. Мария Джатова. За. Тошо Бъмбин. За. И Тинка Загорчева. За. С 20 гласа за, много против и много въздържал се. Общински съвет Раковски приема предложението на господин Божидар Свехин, заместник кмет на община Раковски. Госпожа Тинка Загорчева да бъде удостоена с званието почетен гражданин на община Раковски. Честито! Силно залегнал и много ми се иска да. Не ли пусна? Да. И много ми се иска за бъдеще да се срещаме по-често с госпожа Загорчева и пречетем опит от нейния опит, така да се каже, знания да помага в нашите спортни среди. Знаете, че в Раковски има много спортисти. Надяваме се, скоро да имаме поредната Тинка Загорчева. Съжалението си, че общината закъснява с това признание, но да повторя думите на господин Шишков, че както съжалявам, така се и радвам, че тази чест се пада точно на този общински съвет и на мен като кмет. Искам да ви подаря една картина от местния художник. За мен това е огромно морално удовлетворение. Не съм обидена, не се сърдя, че са 25 години. Радвам се много. Сами видяхте и изпоменахте, че за успеха на един спортист факторите са много, но има три основни фактора. Ако те не са на лице, няма да има професионални успехи. На първо място това е семейството. На второ това са близките и приятелите. И не на последно място това е подкрепата на обществото. В случая на град Раковски. Аз може рядко да съм си идвала, но винаги съм се гордяла, че съм от град Раковски. От вярата си, напротив, винаги съм се гордяла, че съм католичка и съм искала да покажа с това колко сме борбени и колко сме силни. Да си почетен гражданин на град Раковски, това е едно голямо, огромно задължение и бих искала по този начин младите, бъдещето поколение да вземат пример от такива като мен, да се изявяват още по-успешно, да имат още по-големи успехи, да прославят не само община Раковски, а името на България.
Още веднъж много ви благодаря за оказаната ви чест да бъда почетен граждан на град Раковски. Уважаеми зрители, след като видяхте вълнуващата среща с световната шампионка по лека атлетика Гинка Загорчева, много се радвам, че аз също имам възможност да разговарям с нея и лично от мое име да й кажа добре дошли в град Раковски. Благодаря. От кога не сте идвали в град Раковски? Ами, 10 години има как не съм идвала. Това верно ли е? Да. Толкова много? Да, вярно. Много жалко. Защо така? Поради ред причини. Обективни, субективни. Така. И след като бяхте на върха, след като спечелихте тази голяма титла, с какво се занимавате в момента? Аз като състезател бях професионален състезател, а знаете, че професионални състезатели се водят на работа и бях към системата на МВР. След като приключих състезателната кариера, продължих в системата на МВР да работя. Последните няколко години работих в ДАНС, това е Националната служба за национална сигурност. Колко интересен живот. Да, да. Бях там началник и сега вече съм в пенсия. Не поради навършване на възраст, а поради навършване на условия. Нали? Съм пенсионерка и тук от една година не съм работила още нищо. Почивам. Ще видим по-нататък. Спорта липсва ли ви? Много ми липсва. В момента, в който се отказах от спорта и започнах работа в системата на МВР, нямаше ден, в който да не се сещам за спорта, защото на практика 35 години не бяха свързани се с спорта. И да искам да не мисля, не мога, защото просто цялата ми физика беше настроена.